Малък остров в Средиземно море, на който се срещат няколко пласта старинни култури. Но под примамливата водна повърхност на дъното на морето се крие един мистериозен и загадъчен свят. Само 316 квадратни километра. Ако не беше в сърцето на Средиземно море, по средата между Европа и Африка, този малък остров сигурно нямаше да има величавата история, с която се гордее днес. Търговски пост, убежище, крепост и дом. Малта е всичко това. Никой не знае кои са били първите заселници. От тях са останали само мистериозни храмове. После доплавали финикийците. Арабите също оставили своя отпечатък. Повече от половината думи, които съвременните малтийци използват, са с корени дошли от езика на Корана. На острова е проповядвал апостол Павел, а катакомбите от онова време носят спомена за първите светци и последователи на християнската вяра. Но тези, които наистина направили Малта известна и процъфтяваща, са благородните рицари от ордена на Свети Йоан. Потомците на първите завоеватели на Иерусалим и Светите земи стъпват на Малтийския бряг през 1530 година. За 3 десетилетия те строят такива крепостни стени и фортификации, че правят острова непревземаем дори за 10-кратно превъзхождащата ги армия на султан Сюлейман Велики. След 3-месечна обсада, турците са отблъснати. Рицарите на Свети Йоан спасяват не само Малта, но и южните граници на Европа. Благодарение на тази победа започва истинския разцвет на острова. Някои от дворците и архитектурните забележителности от онази епоха са останали да свидетелстват и днес. Самите рицари, владели острова в продължение на 200 години, сега почиват в саркофази с гербове, вкопани в пода на голямата катедрала в Лавалета. Островът става мишена и по време на Втората световна война, когато фашистките бомбардировачи обстрелват британските бази. Пристанището на малтийската столица приютява много от съюзническите подводници. Някои впечатляващи свидетелства от тази втора величава за острова епоха обаче се намират на дъното на морето. Затова и не всеки може да ги види. Подводниците, корабите, самолетите и всички останали артефакти, които са във водата край малтийските брегове, са се превърнали в атракции за дайвинг туризъм. Спускането под водата е възможно през цялата година, защото дори през зимните месеци температурата й не пада под 15 градуса. В Малта този спорт е станал толкова популярен, че местните власти са взели решение да потопят допълнително още няколко кораба, статуя на Исус и дори един стар Volkswagen. Автомобилът е привързан към палубата на петролния танкер П-29. Потопени са заедно на 14 август 2007 година, близост до Чиркела на 38 метра дълбочина. П-29 е проектиран и конструиран в източна Германия през 1960 година. Дълъг е 52 метра, с 360 тона товароподемност. Първоначално служил за миночистач, после бил част от граничната полиция и обслужвал логистичните нужди на военноморската флота на ГДР. През 1997 година става малтийска собственост, а 10 години по-късно вече е една от най-посещаваните подводни атракции. Статуята на Исус също е на 38 метра дълбочина, близо до мястото, където е потопен Imperial Eagle. Историята на този кораб започва през 1938 година от корабостроителницата Кроун и синове в Съндърленд, Великобритания. Няколко пъти е сменял името и собствениците си. До 1957 година е обслужвал доковете на Темза, след което е продаден в Малта. Използвали се го за превоз на пътници и автомобили до по-малкия съседен остров Гозо. От 1970 година Imperial Eagle излиза в пенсия и го използват като склад близо 3 десетилетия преди Министерството на туризма да вземе решение за неговото потопяване.
Малта ни посреща с прекрасно време през ноември. 20 градуса температура на въздуха и 21-22 на водата. Тук можем да се спускаме с от 5 до 7 мм мокър неопренов костюм. Видимостта е 30-40 метра. Тези условия са съпоставими с спусканията в Черно море и носят радост и задоволство. Под водата, лишени от виолетовия спектър на светлината, обектите се виждат в синьо-зелени тонове. При осветяване те греят с ярки цветове. За снимане използваме постоянно осветление, една или две светкавици в синхрон. Във води с голяма видимост може да се разчита и на естествено осветление. От спускането под повърхността всичко трябва да е под контрол. Времето на престоя под водата, максималната дълбочина в метри, изравняването на налягането в Евстахиевата тръба, количеството въздух в бутилката. При по-малки бутилки от 12 литра, които използвахме в Малта, престоят под водата е неприятно малък, например на 30 метра 15 минути. При проникването в кораб трябва да се предвижда 1/3 от времето, с което разполагаме, за престой на дъното. Проникването на двойки е задължително от гледна точка на безопасността. Излизането на повърхността изисква много повече внимание от спускането. Необходимо е да се излиза много бавно, не повече от 5 метра в минута, с необходимите стъпала за декомпресия. За да бъде удължен престоят под водата, е добре азотът в сместа за дишане да бъде намален. Азотът е газ, който се разтваря много бързо в кръвта и определя времетраенето за престой при излизане – декомпресия. При декомпресията, след излизане от по-високо на по-ниско налягане, например от 30 на 15 метра, изчакваме разтворения азот в кръвта да се отдели чрез дишането. При по-бързо излизане биха се получили мехурчета в кръвта, които пречат на нормалното кръвообращение. Това е кесонната болест. При нитрукс азотът се намалява, като се увеличи количеството кислород до 32%, а при тримикс се добавя и хелий, за да се избегне азотната наркоза. При използване на бутилки с нитрукс не трябва да се спускаме на повече от 35 метра дълбочина, защото кислородът става токсичен. Тримикс може да се използва за спускане на големи дълбочини. Трябва да си опитен водолаз, за да можеш да се насладиш на останките на една истинска реликва от времето на Втората световна война. Бомбардировачът Бристъл лежи на дъното на морето на 38 метра дълбочина от 17 март 1943 година. За времето си Бристъл е бил страховито оръжие. 13 метра дълъг, с 19 метра разпереност на крилете, въоръжен с оръдие на носа, крилете и дорсалната част. В последния ден от 3-годишната си бойна кариера той излита с още 8 подобни самолета, за да изпълни задача на британското военно командване.